И здравейте, това ще е трети епизод. Следям. Не казвам, че аз няма да игра, ще го игра, но аз имам за снимане. Да, сега ще играем. А следващия епизод ще е за Майнкрафт, този път ще говоря по-лично. Следващия епизод ще е за Майнкрафт. И мисля да играем, започнем survival оцеляване. Survival оцеляване, който вече този сайт няма, този свят няма на сайта. Аз ще играем по 3 нива. Казах по 2 нива в този, ама играем по 2. Ами да, сега ще се представи един много стар приятел. И толкова стар. Той най-вероятно няма да се чуе, но все още не знаем, кажете ако се чува. Но не казвайте на нищо от времето. Късването и аз ще не са болни. Направихме бахти умираните бе хора. Не, това ти се бе, запусти. Така, ние тук сега... Дома мами и тебе. Не са... Хотим да сложим бомбата. Този го разпахме от бъдне. Ма видяхте ли как го изненах направо и така се излиза и като се обръща и аз съм за него. Стой бе обърка. Айде сега бягам. Дай сложим само един. Натък да положа. Бомбата гъмнала. И това ще за този епизод. Чао!